Здравейте! Името ми е Кремена Дойнова, на 58 години съм и живея в Швейцария. Дългогодишен и много доволен клиент съм на клиниката на доктор Нури и специално на доктор Нури. Клиниката открих преди, може би, 7-8 години по препоръка. Първоначално сменихме всички естествени зъби върху горната челюст. По тези години доктор Нури работеше по друга техника, нямаше временни, постоянни зъби, всичко се правеше на един път. И в последствие реших да направя и долната челюст, която вече направихме по новата схема с временни зъби и след това с постоянни. Впечатлението ми от клиниката, от персонала, от доктор Нури, от доктор Хатиб просто няма думи да бъде описано. От самото начало винаги съм се чувствала в много добри ръце сред специалисти, хора, които се интересуват от състоянието, от желанията на пациента. Винаги са се обръщали с много внимание към това, което аз искам, как да изглежда, как да бъде направено и, разбира се, са ми препоръчвали и техните виждания върху оптиката на цялата работа. Поставени са ми базални импланти. Общо взето след 3-4 дни човек е напълно във форма. Това беше първият път. Втория път, както казах, първо поставихме временни. С тях бях около, не знам вече, може би около 2 месеца. И аз вече бях почти свикнала с тях, чувствах се добре, но сложихме, разбира се, постоянните. Никога не съм имала оплаквания, болки, някакви такива странни усещания. Напротив, човек се чувства бързо, като със собствените си зъби. Имах един път не бих го нарекла проблем здравословен, по-скоро оптичен, с тези първите, които се слагаха и си оставаха. Просто ми се събра много горният венец и исках да бъдат сменени. И това искам да подчертая с какво разбиране екипът на доктор Нури се отнесе към това мое желание, което нямаше абсолютно никаква здравословна основа. Беше чисто от оптична гледна точка, колко сериозно и с какво разбиране се обърнаха към това мое желание и смениха отново всичко. Аз бих препоръчала на всеки човек, който има някакви въпроси и оплаквания или желание да има хубава усмивка, да се обърне към клиниката на доктор Нури. Аз бих ги препоръчала на всеки с абсолютно убеждение, че винаги работят на много високо професионално ниво и работата, която вършат, е на световно равнище.